Здравейте, аз съм Преслав Дмитров. Сега ще ви кажа как да си правите покани за рожден ден. Първо, трябва да намерите покани. После, трябва да ги напишете, да направите адреса, да напишете кой е клуба и такива неща. Аз съм направил своите. Моят рожден ден е на 21 ноември. Сега е 2017 година. Може да гледате моето предишно видео. Можете да гледаме, да гледате предишното ми видео. Ето тук. И да. Така се правят покани. Сега. Чао, тани. И до скоро.